лично свободно гласуват. Аз не видях, например, да има международни наблюдатели. Питате ме защо има бунтовници, кои са тези хора, кои са терористите. Голяма част от тях даже не са срещу военните бази на коалицията. Ние казваме така. Добре, нека тези военни бази да са тук. Секретарят да освободи баща му, не иска да говори. Да не влизат в градовете, да се разпореждат с хората, да оставят иракчаните да се оправят сами. Наистина, още нямаме достатъчно ефективни сили за сигурност, които да гарантират безопасността, но всъщност именно това беше и голямата грешка след войната, след свалянето на Садам. Според нас, разпускането на армията и полицията доведе до този хаос, до тази престъпност. Оттам започнаха и проблемите. Дали шиитите искат да създадат... Китарата да свириш? Дай. Дени? Той ще говориш по телефона. Дай, това. Дай се с мен. Там се снима на пистите до звана на пресен. Силно, мотор. Как е мотор? Силно е. Така де. Точно така де. Силно. Точно така де. Или мочеш, ако там кули. Аз съм върховото на бе. Айде, махай. Я дайте. Я там искам камерата на Кръжко. Ай, към Чичо да караш. Я нямам включен да. Леко да не плунеш. Нещо оплете краката. Помита. Ама с очилата гледай как си ги слага и такива. Кажи още на Туркин. Османец. Деде. Опа, да, деде. Не, ало. Аз така съм. Ай, пистолет. Гледай го, ще пада.
To niż pojma. Silno. I, tri, silno. Duh den. Aj. Kako? Oh. Не мусилось.